Здравейте, уважаеми зрители! Вие отново сте централното публицистично предаване на Пловдивската обществена телевизия под сянката на очевидното. Гост в моето студио ще бъде и вече е в студиото с инсталиран микрофон, с направена проба на микрофона, господин Николай Иванов, известен пловдивчанин, експерт в областта на електоралната география. Неговите прогнози очудваха със своята точност, но няма да го използваме днес в качеството на социолог, прогнозист, точен прогнозист на бъдещи резултати, поради проста причина, че ние сме дисциплинирани и стриктно спазваме всички изисквания на СЕМ. Нямаме поръчително социологическо изследване, не можем да обявим точно колко броя той е анкетирал, а неговата методика да прави своите прогнози на базата на анализа на настроенията в квартални кръчмички, средно скъпи ресторанти, престижни ресторанти, глухи улички, централни улички на големи градове, не се разглежда като будеща доверие и гарантираща отсъствие на санкции от страна СЕМ методика. Така че с него днес ще разговаряме по един много интересен проблем. Ще проанализираме миналите избори за кмет, пресрочни избори за кмет в община Благоевград и може би ще поговорим дали на базата на тези резултати можем да направим така сериозни оценки за бъдещите избори. Като отново парламентарни избори, като отново категорично твърда, че няма да използваме нашите наблюдения, нашите анализи, нашите резултати от компютърната обработка на наблюденията ни. Тоест ще спазваме всички изисквания на СЕМ, да няма политическа реклама. Имаме зрител, пропуснахме, уважаеми зрители. Господин Иванов, добре дошъл в нашото студио. Добре заварили, вие, на вас и вашите зрители. Вие изразихте така опасение от това, че аз съм много притеснен и сте в правото да съм притеснен. Аз се притеснявам за психическото здраве на френските запалянковци. Какво правят в момента те след неочакваната загуба с нощи? Вероятно пият вино. Лято е, горещини при тях. Да, но в тяхната култура виното е всекидневна употреба, макар че го разрежат с вода доста често. Аз се притеснявам и за друго. Да не би да обвинят Макрон за причина за този провал и Макрон пак на някой от публичните си изяви да получи още един хубав шамар. Ами според мен чисто така да го кажем, това беше един много добър отбор на френски, но така прекалено много звезди в този отбор и се оказа, че прекалено много индивидуалности, докато швейцарците играха всички като един. Да, и да поговорим отново за френската демокрация. Знаете присъдата на хулигана, който нападна президента с обвинението, че той е срам за Франция. Получи условна присъда, минимална, и хората я сравниха с това, какво би се получило, ако някой зашлеви шамара на президента на Руската федерация. Знаете ли каква присъда? И там тя не е алтернативна. Тя е точно фиксиран срок. Знаете ли каква присъда би имал такъв политически провокатор? Еми, вероятно по-твърда. Колко по-твърда? Поне няколко години. 20 години? Да. Това се разглежда като терористичен акт. Но пък там едва ли би могло да се случи някой да зашлеви шамар на... Разбира се, руският президент е обичан президент. Да. Там не може да има провокации при него. Такава близост до него не се допуска. Защо той прави спонтанни срещи с граждани в градове, които посещава при визитите си. Има пряка линия и така нататък. Но разбира се, да не говорим пък каква е охраната му. Имаме зрител. В ефир сте, уважаеми зрителю. В ефир сте, уважаеми зрителю. Ало! Добър ден! Добър ден! За мен е един малък празник, да ви призная. Искрено ви го казвам. Защо малък? Здравейте, другари комунисти. Просто не знаете какъв екстаз изпитвам, когато ви видя двамата в ефир и в екран. Само да ми припомните, другари обицин, този ли беше електоралния експерт-географ,
който класира БКП от трето място на първо в, на предишните избори. Ако не съм пропуснал деца, а този ли същия ли е? Това е този, който не е казал, че БСП ще бъде първа, а това е този, който успя... Така, напротив, няма начин, има баламосовете. Аз много добре помня неговата прогноза и ще ви припомня, че той класира БКП на първо място. А тя фактически отиде на трето. Така че, ако не е той, просто ми кажете, че не е той. Но понеже аз съм убеден, че е той, не виждам, що трябва да го криете. Благодаря. Сега, никого не крие, но за разлика от вас, господин, аз работя с точни и документирани материали. Ето сега, действително, господин е дал такава прогноза. Ние няма да разговаряме, говорим за предишните избори. Дал е прогноза на 23 февруари. А поглеждаме последната му прогноза. Подписано. Не сме го заверили при нотариус. Последната му прогноза говори за второ и изненадващ добър резултат да има такъв народ. Но пък той е успя да е единствения, който със своята методика успя да хване сензацията на минните избори, не назовавам партията, за да не не обвинят в политическа реклама. Значи, действително на 23 февруари, но на последната седмицата преди изборите, даже петъка преди изборите, говори за БСП на второ място и за изненада за добрите резултати на Има такъв народ. Да, това е. Да не говорим пък за точното. Не ме защитавам, аз просто защитавам истината, отразена в протоколи. Нямам пристрастие, когато да говорим. Да, ето протокола от последната седмица на преди изборите на 4 април. Но, като и сте дали ГЕРБ 2-4% повече. БСП надолу с 4-5% от първия. И чета тук Има такъв народ, е голямата изненада. И сте казали голямата изненада. Не сте казали, че ще изпревари БСП. Да. Това са точните прогнози, уважаеми зрители. Ако държите, ето подписани, преноси ги при мен. Но ние не разговаряме за прогнози, не разговаряме за социологически изследвания, защото може да се разглеждат нашите изследвания като политически заговор, политическа пропаганда, насочваща избирателите към постигнато на определен социологически резултат. Това е така наречен ефект на Касандра, елементарен, известен от хилядолетия, използван от всички политици, особено политиците демагози и популисти. Както и да е. И така, имам още едно притеснение. Споделих ви го за прочутия есминец английски, който навлезе 3 мили в руски териториални води, които англичаните разглеждат като украински води, в смисъл близо до Крим. Става въпрос за есминеца Defender. Възникаха там сериозни проблеми, бил ли е предупреден, имало ли е изстрели пред носа му в посока на курса, минал ли е над него самолет, който е хвърлил 4 бомби отново по курса му и след което той бързо е напуснал териториалните води. И имаше изявление на министър-председателя Борис Джонсон, че няма такова нещо, че той е действал съгласно правилата на морското право, че няма никаква провокация, че Русия демонстрира силата така на мускулите и когато го попитат как той ще анализира, той само дава оценката, мечката си е мечката или мечока си е мечок. Да, а после какво се оказва? На една спирка на автобус намира свръхсекретни документи, в сухо време, целите погизнали, мокри. Тези документи се оказват в BBC и се оказва, че това е планираната провокация на същия този Defender. Обаче аз смятам, че вместо да му изпращаха изстрели, вместо да му пускаха бомби по курса му и всичко това нещо да е отразено в филмови ленти, в телевизионни репортажи, в строго документирани акциите на ВВС и на стражевия кораб, който
преследва Defender. Трябва да направят както с Доналд Хук, да им изключат електрониката, да изключат кондиционерите на туалетните и машините за подаване на туалетни листове, туалетна хартия и край да ги превърнат в едни моряци, които изпитват дискомфорт и веднага като стигнат до пристанището, да поискат да напуснат въоръжените сили. Но има едно голямо успокоение, когато пристига в Батуми Defender, той е посрещнат от грузински танцов състав. Посрещнати са като герои. Притесненията вече са ми минали. Можем ли да говорим, господин Иванов, за изборите в Благоевград като изненада? Задал съм въпроса, имаме зрител. Какви сте, уважаеми зрители? Моля за извинение, че втори път вземам думата, но тук ще се наложи да ви коригирам, господин Бицин. Не Англия, както се изразихте. Павло, приемам веднага. Приемам веднага. Забележката. Се нарича Обединено кралство Великобритания и Северна Ирландия. Точно така, правилно. Възприемат тези води като украински, а цялата международна общност и организацията на Обединените нации ги възприема като такива. Приемам забележката ви. Приемам я. Хубаво, радвам се, че приемате. Значи, винаги съм твърдял, че вие в определени моменти сте диалогичен човек. Винаги съм диалогичен. Което е ваше добро качество. Така че да правите такива нелепи внушения, просто не ви отива нито на възрастта, нито на авторитета. Тези води не са руски спрямо международното право. Прекратете с тези болшевишки, бих казал, посткомунистически, кремълски глупости, които се опитвате да насаждате в това предаване, защото губите интерес. Не бива така. Дръжте се малко по-човешки, малко по-европейски, съобразявайте се с международното право, съобразявайте се с настроенията, защото настроенията не са като вашите. Благодаря. Сега, аз демонстрирам винаги една изключителна култура на дискусии, а в момента, уважаваният от мен зрител, отново използва масово разпространени риторически похвати. Приписа ми тези, които аз въобще не съм постулирал, не съм защитал. Аз казах, руснаците възприемат тези води като своите натурални води, а украинците като украинците, защото те са близо до Крим. Знаете, че там колко, 2-3 държави само присъединяват, подкрепят и признават като легитимен акт присъединяването на Крим към Руската федерация и така нататък. Не искам да влизам в тези моменти, но самият факт, че един есминец навлиза в води, където може да възникне инцидент, означава, че там общо се е готвила някаква провокация. Не искам да разговарям повече по този проблем, той е изяснен, но аз вече, ако някога посетя Англия, много ще притеснявам да сядам на скамейките на автобусните спирки, защото като нещо може да се окаже, че под скамейката има забравен от някой свръхсекретен документ на въоръжените сили или на флота на Обединеното кралство Англия и Северна Ирландия. Отново имаме зрител. В ефир сте, уважаеми зрителю? В ефир сте? Добър ден! Подкрепям преждеговорившия зрител. И направо казвам, че вие толкова неправилна агитация водите, че направо е учудващо. Признахте неговото изказване и веднага след това почвате да се утвърждавате вашата теза. Веднага след неговото изказване. Признахте го и след това пак продължавате да се казвате вашата теза. И за Доналд Кук, за Доналд Кук пълни фандаспагории говорихте, ама абсолютни фандаспагории. Изключили радио, изключили електронното оборудване. Крънци с Су-24. Знаеш ли какъв самолет е Су-24, бе? Стара барака от Съветския съюз времето. Добре. Чувай, уважаеми зрители, заповядайте в студиото.
С удоволствие ще ви прочета една лекция по риторика, по риторически похвати и така нататък. Там, където съм допуснал грешка, веднага признавам, но там, където ми се приписват тези, които не съм защитавал, искам веднага да внеса ясност. Уважаеми зрители, започваме да анализираме изборите, извънредните избори в Благоевград, защото смятаме като анализатори, че за тези чисто регионални резултати можем да открием някаква тенденция, бъдеща тенденция, бъдещето, което в бъдеще се реализира, на изборите, които буквално са след десетина дни. И затова съм поканил господин Николай Иванов. Резултатите са известни, господин Иванов, представител подкрепен от Има такъв народ. На първо място отива на Благоташ, на второ представителът, независимия кандидат, подкрепен от БСП. Значи, имаше ли изненада? За кого е изненадата? Не знам дали има изненада, но има факти. Първи, фактите могат да бъдат изненадващи. Има факти, които показват в един сериозен град, какъвто е Благоевград, нали? Един от, да се казва, от първите 20 града на България. И то, значи, градовете не трябва да се разглеждат само по население, което е една грешна методика от миналото, а градовете трябва да се разглеждат по начин на живот, по стандарт, по функции, най-вече по функции. Благоевград, макар и малък град, е град с множество функции в Югозападна България. Нали, това е основният град на Югозападна България. Той е много свързан с останалите множество малки градчета и множество села. И то не малки села, нали, не малки градове. Нали, като Петрич, Сандански, Гоце Делчев, Банско, Разлог, нали, Кресна, Симитли, нали, и други, които са, дори ако идем към Дупница, макар че отиваме в друга област, нали, Дупница, Кюстендил, това е един много голям регион и Благоевград е едно средище на този регион на Югозападна България, така че какво случва там е съвсем показателно какво би се случило и на всяка и други България. Тъй като ние днеска живеем в ерата на, за наше щастие или нещастие, в ерата на пълната информация. Нали, пълна информация, доскоро беше вестника и телевизията, днес много повече и социалните мрежи. Нали. Вестниците и телевизиите вече се съобразяват с социалните. До едно време криеха, че социалните мрежи, нали, не съществуваха. До преди няколко години, но вече, когато излезе социалните мрежи, щът го отбележат и в телевизията. Значи скоро няма да се нужда социологически изследвания, ще ни трябват изследвания на социалните мрежи. Не. И като имаме пред силата и могъществото на изкуствения интелект, цели професии ще изчезнат. Все още телевизията е най-големия медиатор в България, нали? И все още и вестниците. Тъй като голяма част от възрастното население на България, то е възрастно, то гледа телевизия и чете вестници. О, да чете вестници, чак. Чете възрастните хора. Тиражите са минимални. Те може да са минимални, защото повече гледат телевизия. Нали? Но въпреки това са четат. Добре. Седмичните вестници. Вестници вече в България има само, има 3-4 много силни седмичника. Имаме вече резултатите от активността. Изключително ниска активност. Какво може да подсказва тази ниска активност? Дали може да екстраполираме тази ниска активност на предстоящите парламентарни избори? Ами подсказва, че идващите избори също ще бъдат с ниска активност. В това отношение говоря тук вече като географ, анализирайки поведенческия модел на населението. Може ли от географ да се издигаме на ниво народна психология? И да видим, може би, криза на политическия елит, недоверие. Да, определено България има криза на политическия елит. Почивки. Няма нови лица, няма нови идеи. Нали? Нови лица и нови идеи няма. Нали? Дори един Слави Трифонов не е ново лице. Нали? Някой твърда, че въобще не е политическо лице. Но... Не, вече е политическо лице, но въпросът е, че не е ново лице. Нали? Защо след 30 години сега се сети той да, нали, да направи партия? Но това е друг въпрос. Въпросът е, че за мен това е много представително подреждане на първите три политически сили. Нали? Казвам на първите три. Много представително. И то ще бъде, общо взето според мен,
Да, повторно, тъй като избирателната активност в страната няма да е висока, 11 юли е жеги. От една страна, тези избори в Благоевград бяха първите сериозни топли дни, свръхтопли дни. По-голямата част от населението е възрастно, то е изплашено все още от COVID, сега го плашат и се изплашено и от жегите, то не ходи да гласува. Оттам се получава този срив и ниска избирателна активност. Страх от машинното гласуване, дали оказва влияние? И при възрастите може би, но по-скоро все още, че телевизията наплаши с новите щамове, отделно с големите жеги, вече дошли жеги, реални жеги. Благоевград е един южен град. Господин Иванов, аз разговарях с заместник-председател на районната избирателна комисия. Ами те почти не са имали секция, където да гласуват повече от 120-150 души. Така че по тази активност ние не можем да съдим дали няма да възникне проблем с машинното гласуване. Представете си някои секции, където 250 души, 30 души. Ако има висока избирателна активност, машиното гласуване определено ще е проблем. Жеги. Да, и жеги. Трябва да се помисли там за вентилатори. Както видяхме там в едно планинско село, нали, сравнително планинско село, трябваше да се охлажда с вентилатор, нали, една от машините. Така че аз мисля, че няма да има чак, тъй като няма да има. По-висока избирателна активност от 35%, аз лично не виждам. Това означава за парламентарните избори под 3 милиона. Да, около 35% ще бъде, тъй като се пада и мача по световното, пада се масово изселване по уикенд. Неделя се връщат хората. Не, връщат самоци, точно тогава се взимат и отпуски много от хората. Така че хората малко са уморени. Значи те, България, нали, скоро не е имало такова, да се казва, избор след избор веднага. Даже такова нещо населението ни помни. Избор след избор. Той очакваше да има кабинет, да се решат някои важни проблеми, належащи като актуализация, но това не са направили тези, които влезаха в парламента. Защо решиха да видят винаги на други? Това изморява избирателя. Имаме зрител. Слушаме, уважаеми зрителю. Здравейте, приятели. Жив Кожелев. Здравейте, господин Желев. Слушам разсъжденията ви и се чудя, защо не се сещате за нещо подобно, което се случва в Пловдив преди 2 години или вече. Колко години е кмет Здравко Димитров? Спомнете си какво беше нивото на избирателна активност във втория по време на български град. И с какъв брой гласували беше извън настоящият кмет. На хората, уважаеми приятели, им писна. На хората им е все едно дали представителя на партията на Слави Трифонов или на БСП или на ГЕРБ ще стане кмет на Благоевград. Хич не им пука на тези хора, защото те разбраха едно основно нещо. Че който и да стане кмет, пенсиите на пенсионерите няма да им ги вземат, ако не друго ще се останат същото, защото не зависят от кмета, а водопроводната инсталация няма да стане по-добра, отколкото е сега, виж, ако стане по-лоша, те ще се дигнат на бунт и ще прилюдят който и да е кмет да я поправи. Електроснабдяването няма да стане по-добро, ако стане по-лошо, ще се дигнат на бунт гражданите и който и да е кмета, ще е принуден да уважи тяхните искания. Така че на гражданите, не на Благоевград, ми на село Долна Чубанка, Кърджалийско, хищ не им пука кой ще бъде кмета. Ето за това, до този извод трябва да стигнете. Приятен ден! Господин Иванов, ще ми разреши ли да влезе в полемика с господин Желев? Аз го подкрепям от моя страна. Много интелигентен анализ. Напълно добри аргументи. Ниска беше избирателната активност на традиционните местни избори, както тези в Пловдив, така и тези в цялата страна. И местните избори, значи българина повече вярва на държавата, че може да му реши някакъв проблем, отколкото на общината. И е прав, защото България е една финансово централизирана държава. Това не е европейския модел.
европейския модел е общината, децентрализация на финансова на властта, тогава общините стават много силни и тогава хората не се интересуват толкова от държавата, колкото от тяхния град. Но това в момента в България го няма и България много, много грамотно знае, че проблемите могат да му се решат само от държавата. Така че тук вече мисля, че изборите, които идват парламентарните, по някакъв начин ще бъдат с по-висока избирателна активност, тъй като България очаква от това новата власт, която ще избере, да се решат сериозни проблеми, нали, сериозни проблеми на държавата в състояние на COVID, вече да го наричаме пандемия, не, в финансовата криза следствие на COVID. Господин Иванов, все пак, въпреки ограничените бюджети и въпреки зависимостта на кметовете, на общини от централната власт, все пак в рамките и на тези ограничени бюджети те могат да имат свои приоритети. Може да имат определени социални политики, може да имат политика на данъците. Ето сега, например, нов кмет може да означава нова данъчна политика, увеличаване на данъците. Може някой кмет да има някаква визия и да бъде визионер и да мобилизира населението към реализацията на някои свои сериозни проекти и така нататък. Може да създава условия за инвестиции. Понякога авторитетният кмет буди доверие и инвеститорите с удоволствие инвестират. Така че, уважаеми зрители, все пак от кмета зависи много и от местната власт също много. Във всеки случай един морален кмет с висок морал, с висок обществен авторитет няма да позволи грабеж, корупционни схеми, нагласени конкурси и така нататък и така нататък. Ще бъде един добър стопанин или съответно пък може до такава степен да корумпира всичко около себе си, че на хората да им остава само едно намерение да напуснат общината. Така че, нали, явно, че нещата са някъде там, както винаги, по средата, макар че хората, сериозните изследователи казват, че истината не е по средата, а по средата е просто възникващия научен проблем. Добре, и така, не е изненадваща за вас ниската активност. Не е изненадваща. Отново имаме зрител. Има и географски фактори, като високите температури, да ги наречем. Нали? И вече първите свободни пътувания, че вече паднаха всички ограничения за пътуване в чужбина, съседна Гърция, по морето, паднаха маските, нали, и това се отразява, населението мигрира. Отново имаме зрител. Какви сте, уважаеми зрителю? Господин Бисен, ще допълня твоето изказване с една кратка реплика. Блажените вярващите и тяхно ще бъде царството небесно. Айде, продължавай да философстваш. Не, опитвам се да намеря друг акцент, защото точното акцентиране при осмислено на даден проблем е предпоставка за неговото истинно отразяване. Добре, БСП е изненадано от високия резултат. Богохулството не е хубаво нещо, да предупредим нашия зрител, който явно не е достатъчно. Той е тис, определено. Да. Добре, господин Иванов, БСП е изненадано от добрия си резултат. Определено изненадано. Ами там фигурата е повече мажоритарна, но подкрепена от БСП. Така че дали от една страна е фигурата на самия кандидат, който е подкрепен. От друга страна при БСП при всички случаи има голяма мобилизация. Една от партиите, които има сериозна мобилизация за постигане. Къде виждате тази мобилизация? Ами поне в изказването на лидера. Само в изказването на лидера. В изказването на лидера определено. Аз в едно от милите предавания дадох много висока оценка на последното изказване на госпожа Нинова, където тя започна да изхожда с числа, политики. Но ако си спомняте един мой израз, в БСП всички се крият зад полата на госпожа Корнелия Нинова. Това е предишен мой израз за предишните избори. Нали? Но тя не е толкова голяма да скри. Нали? Интелектуалната немощна на екипа си? Не, проблемите по регионалните структури. Аз мисля, че най-големи са проблемите по регионалните структури. Да, но има и проблеми в самото управление. Да. Сега,
6500. Ето, се дам само един пример. Не искам да правя цялостен анализ на социалната политика и на политическата платформа на БСП в предстоящите избори. 6500 за младо семейство, което две години нали, плаща социални осигуровки и така нататък. Абе, хората са анализирали. Има сериозни демографски изследвания, които показват, че да се мотивира едно младо семейство към второ дете, не трябва 10 минимални заплати, уважаеми социалисти, а трябва 10 средни за страната заплати. И не случайно в Руската федерация, която направи много сериозни демографски изследвания, много сериозни психологически изследвания, когато въвеждаха тези поощрения за второ дете, дадоха сумата някъде от типа на 12 000 долара за майчин капитал за второ дете. И тогава възникна уникалния анекдот, че всички жени в Русия мислят само за това как да родят второ бебе, без да раждат първо. Така че, ако искаме да имаме сериозен резултат, уважаеми идеолози в областта на левите политики, кажете там 13 500 лева за второ дете, 25 000 лева за трето дете и най-важното, че тези суми могат да се изразходват само за жилище, само за образование, само в полза на децата. И съответно, общините и държавата да разпространят, да разпродават своите терени не на спекуланти, които после да превърнат квадратния метър на такова ниво като цена, че да им осигуряват 200-300% печалба, а да почнат да правят гражданско социално строителство за млади семейства. И тогава да се окаже, че тези поощрения значително надвишават своята номинална стойност. Ето, давам отново една такава безплатен съвет. Бих се намесил, нали, като учен демограф, за да раждат българите повече. И първо е важен, нали, материалното обезпечение, което е много лесно. Ако едно младо семейство е взел кредит за един апартамент, който живее, и ако живее в него с първото си дете, в момента, който им се роди второ дете, имат кредит към жилището, то кредит да го поеме държавата. Да, и трябва да има не само такава политика, значи, на говорим кредит. За, говорим за семейства, развитие на система за ипотечни... Да. Говорим за семейства, които явно имат доходи, те са взели жилищи на кредит, имат и нодите, раждаем са второ дете и от този момент държавата поема... Господин Иванов, отново малко критика към БСП. Явно, че са страхували, страхували в своята много силна социална политика, определено да кажа, това е... Числата много ми харесват. Дете имат най-обоснована социална политика. Да, нали, това вече е много точно, не такива общи приказки, конкретни проекти, конкретни 18 законопроекта, точни числа, разчети за бюджета и така нататък. И така нататък. Обаче, има един такъв момент. Явно се страхува да не ги обвинат в такава дискриминация по образователен ценз. Защо не въведат и допълнителни критерии? Задължително родители да имат средно образование. Да има система за санкции, когато, например, тези поощрения не се използват и децата не ходят на училище. Може да се въведе цялостна политика. И тази цялостна политика сега трябва да се афишира. Значи, мал шанс за БСП, май че свърши. Тези избори в Благоевград показват това нещо. Спомнете си, аз когато с вас сме разговаряли като експерти в нашата работа, големия мал шанс беше един ден преди началото на предизборната кампания, отхвърлянето от съда на опити на прокуратурата да заличи Възраждане и големите конфликти в БСП. Сега говорим примерно за Благоевград. Имайте преди, че Благоевград беше един от градовете, където БСП победи. Нали? Реално този кмет, който сега поради това, че е чисто административно не е отписал фирмите си на време, нали? Имаме изварени избори, но този град е спечелен от човек, подкрепен от БСП. И това е една от така малкото първи победи на БСП в регионалните избори, където бяха, те бяха преди... Предишни избори бяха преди 2-3 години тотално загубени. Нито един областен център. Цялата държава беше на ГЕРБ и на ДПС. Нали, на последните местни избори се оказа, че има мобилизация, има фигури, като кмета на Перник, кмета на Русе, кмета на Благоевград. Оставям там някои по-малки градчета, където БСП си има кметови в много мандати, нали? Но това бяха трите големи града, където се проби статуквото на ГЕРБ, нали? На ГЕРБ и ДПС. Отново имаме зрител.
В ефир сте, уважаеми зрителю? В ефир сте, уважаеми зрителю? В ефир сте? Господин Бицин, чета ви една избатка от ваше предаване на 23.2.2021 година. Момент, отварям на 20... Ето, 23.2. Така. Да погледна. Година. Ето е. 15.10 часа. Денът е вторник. Да. Пловдивска обществена телевизия. Да, ето, ето. Иванов, експерт. Думите му. БСП ще бъде пред ГЕРБ. Така ли? Точно така, ето. На парламентарните избори. Да. Трети, Слави Трифонов. Точно така. И посочва, че трябва Слави Трифонов ще спечели около 500 000 гласа. Абе, тук няма никакви такива глупости, 500 000. Ето, аз давам протокола. Четвърти, Да, България. Пети, ДПС. Данни на базата на екип и така нататък. Точно така, да. Васил Бошко, спонсор номер едно в Европа. Да. А вие какво казахте, че на един ваш зрител, кой му отговорите? Че БСП ще бъде първа сила. На 23 февруари... А Слави трета. Да. Ето, тук сте прав. Това е началото на предизборната кампания. А вие го отрегате пред зрителя. Не е вярно това нещо. Много ви моля, слушайте внимателно. Това е много преди началото. Това е първоначалният резултат, началото на кампанията. След това имаше втора прогноза и трета прогноза. Много ви моля, уважаеми зрителю, бъдете коректен. Бъдете коректни! Ви го повтори същото и вие го се опитахте да го опровергаете. Да, за вас мога категорично да кажа, че човек, който не може да оцени конкретността на истината и конкретността на моментната снимка, той не може да влиза с мен в научен спор. Защото игнорирането на конкретността на истината, че всяко твърдение фиксира съответствие между твърдението и реалността на строго определен етап, в развитието на тази действително и строго определена взаимовръзка. На 23-ти действително е имало такъв резултат, такава прогноза, но има динамика на настроението на електоралните нагласи. Имаше развитие на педагогическата обстановка, влошаване, страх, лошо време, дъжд, всевъзможни фактори. Да. Уважаеми зрители, много е важно. Бъдете коректни в края на краищата. Както аз съм коректен и изцяло демократичен. Ето ви. И нещо повече, веднага мога да ви кажа. Ето, тук въобще няма за партията на Бошков, въобще не е открито нищо. Никакво такова зафиксирани възможности. Но вече след това показах ви другите резултати. Последния резултат. Където вече се казва БСП категорично на второ место. Изненада, тъй имаме отново зрителя. Нека да коментирам преди това. Само секунда. Значи тук говорим. Не, господин Иванов, извинете, не ви защитавам, но ето тези документи съм ви показал. Имаше зрител и му казвам, четете ви, ето и тук. Мой подпис, ваш подпис. Това е два месеца преди изборите. Още не са представени листите. Аз лично считам, че в листите хората намират много позитиви и много негативи. Оттам допълнително са форма. Предпочитанията, за кой да се гласува. Нали, това е говорим и след това да не говорим, че тогава точно ГЕРБ на умишлено оперативния щаб, назначен от Бойко Борисов, така представяха обстановката, че хората стоят къщи да не ходят да гласуват. Но това не значи, че тези хора нямат предпочитания. Тези хора, които не са гласували поради една или друга причина, от страха от COVID най-вече и лошото време към конкретния ден на изборите, това не означава, че тези хора нямат своите предпочитания. Не, този зрител няколко път се обажда и му обясняваме, че има динамика на електорални настроения. Ние не обясняваме на този зрител, ние в момента обясняваме на всички наши зрители. Да, конкретност на анализа към строго определения момент. Значи това, че хората, че не са отишли да гласуват, не значи, че те нямат своите предпочитания. Да. Сега, минаваме на там. Значи, казахме за те мал шансове на БСП, появата на коалицията там или на движението на Жан Виденов и оттам ще му отнеме малко гласове и така. Това е сериозно, това е съвсем нова предизборна обстановка в ляво. И да, в момента имам чувство, че БСП със случаите в Благоевград влиза в една позиция, независимо от резултат тя печели. Бихте ли го обяснили? Ето аз ще ви обясня. Сега, ако спечели Румен Томов,
това ще е победа на БСП, мобилизираща. Обаче ако спечели Илко Стоянов, веднага възникват допълнителните моменти и вие много добре ми ги обясните, защото вие вече сте анализирали социалните мрежи и социалните реакции на резултатите, че възникне идея, че там възниква някаква безпринципна коалиция. Между кои и кои? Аз мисля, че Благоевград вече е възникнала безпринципна коалиция, всички срещу кандидата на БСП. Там го има това нещо вече. Добре, дори председателя на СДС още преди изборите подкрепи кандидата, кандидата не има такъв народ, макар че е в официална коалиция с ГЕРБ. Нали, за тези избори. Там видяхме да излезе кандидата на СДС и открито да подкрепи кандидата на МАТ. Но може би това да е било негово мнение, не е координирано с коалиционните партньори. Ние сме в предизбор на... реално остават 12-13 дни до изборите. Човек не би трябвало да си позволява безпринципни мнения. Да, още повече такива опоненти. Това издава и зад кулисни безпринципни договори. Да. Ето това да не се окаже, че при парламентарните избори може да възникне. Значи, в случая Благоевград, освен чисто фактологическата подредба, нали, първи има такъв народ, втори БСП и трети ГЕРБ, което изненадата, което е, нали, най-показателно, че ГЕРБ е трети. Нали. Показва и, че вече там се зараждат и такива първите показатели за безпринципност, на коалиционна безпринципност, която може да видим и в следващия парламент. Там има някаква много топла връзка на местно ниво между има такъв народ и ГЕРБ. Доколкото знам, Илко Стоянов е бил кадър или поне приближен, или съчувстваш, или близък до ГЕРБ. На местните избори е нормално да има топли връзки между хората, но когато пък излезат висши партийни фигури, нали, и дадат подкрепа на един или висши национални, нали, тогава вече ние като избиратели си казваме, бе, тия нещо не са ли са разбрали след изборите, нали? Сега остана ни малко време, господин Иванов. Аз винаги така съм бил изненадан от вашата смелост да лансирате категорично дадени тези, които отначало са били скандални, после се оказват не толкова скандални, накрая се оказват, че отразяват истината. Вие бяхте един от първите, който намери много директна връзка между Има такъв народ и ДПС. Да, много директна има. Даже вие го нарекохте едва ли не проект на ДПС. Какви аргументи имате? Аргументите са, че първо се разреши, увеличиха секциите в съседна Турция, която знаете, че съседна Турция, чрез там турските граждани с двойно гражданство, с български паспорти, откровенно упражнява влияние, се стреми от години, нали, да упражнява едно силно влияние върху резултата. Ето там ще има допълнително максимум 20-30 хиляди гласа, защото секциите колко 130? Секциите са над 120, рекорд. 130, като гледам 130 по 1000 души на секция. 1000 души не могат нормално, да го могат. В Турция могат. България не могат, но там организирано могат. Така че там цялата държава се ангажира, специални служби. Плюс това, виждате, че там така новия закон така огласуваха, че България да не упражнява достатъчен контрол в секциите в чужбина. Там се събират на местно ниво някакви българи, 40 души минимум, и решават да си да правят секции, където вътре се разпределят. Добре. Така че връзката е много силна. Връзката е в кадрите. В дясната ръка на Слави Трифонов, една госпожа Виктория Василева, насякъде с интернет пише за близостта и на виден депутат от видни двама депутати от ДПС, Йордан Цонев и Христо Бисеров, много тяхна близка. Председателката на парламента също вечната от 2001 назначена от времето, когато управляват ДПС и НДС, несменяема. Несменяемите кадри във властта. Моля се, високи професионалисти. Не. Доктор по право. Добре, доктор, благодаря ви. Откакто стана политик, стана доктор. Благодаря ви за анализа. Уважаеми зрители, ще следим събитията в Благоевград. Град, в който ДПС никога, поне аз не знам да е имал общински съветник, да не се окаже сега, че ще има кмет на община в Благоевград. Уважаеми зрители, имаме 5 минути. Да се надяваме, че режисьорската ще пусне един репортаж,
за едно мероприятие, за една конференция в Тракарт, приятна конференция, траките, материя и дух. Не сменяйте. Като такъв. И се пише, истинното име на истинното Бога е Йога. Според тях, благодвижите, значи, и всеки, който е благодвижите, всъщност е еврей. Тук се заговори за Аритофол, но никой не прави разлика между хан Аритофол и братът на Авраам, т.е. братът на Слънчевото племе. И когато говорим за род, който е повече от песъчинките в морето и звездите на небето, ние трябва да имаме предвид рода на тази божествена династия. А не рода на тези, които са били земни ханове, земни царе, раджи, императори, крале и така нататък. Според логиката на първоначалните, нали това е Елова, но след свеждането на Константин Кирил философ, се вмъква и този двоен ер, което в един момент е онова хубаво, прекрасно име, което в един момент даже е било забранено да се изписва. Тук пак ще ползвам на Юрия Танасов сравненията с торбата, но представете си, че използвате торба на азбука, която е само от съгласа. Абджак, примерно, финикийски и така нататък, където няма гласна. Тогава как ще ги вадим? И как ще ги нареждаме? Но там вече в зависимост от стъпката се получава и съответното четене, съответното име. За мен... Уважаеми зрители, с изключително чувство за дискомфорт напускам залата, където се провежда конференцията на тема Траките, дух и материя, и не само заради това, че там е много по-прохладно, отколкото пространството пред залата музей Тракарт, а защото в момента става много интересна дискусия и въобще цели два дни имаше прекрасни доклади, задълбочени доклади. Аз като дилетант ги слушах с голямо удоволствие. Разговаряме единствения присъстващ в залата, също дилетант, който не прочете доклад. Как възприехте докладите от конференцията? Направи ли някой доклад много силно впечатление? Общо взето бяха интересни, но между многото зърно имаше и доста плява. Това е нормално? Да. Значи бяха казани правилни неща, но между другото и много глупости, фантасмагории, измишльотини, просто измъкани от пръстите. Да, и аз оставам с впечатление, че специалистите в тази област обсъждат се една секта и те много добре се разбират помежду си, но ние майче ги възприемаме като чудаци. Особено в лингвистиката, по-специално в етимологията, наслушахме се на невероятни измислици. Само за пример ще дам една от изогласите на един от господина, Нанков мисля, че беше, където свързва неща, които нямат нищо общо помежду си. Да, и някои такива сериозни анализи на текстове ми приличаха на хумористичните концерти на Задорно, когато се опитваше за случайно съчетание на букви да открива много дълбок смисъл за предопределеността на световната мисия на руския народ. Така наречената народна етимология и собствена етимология. В случая говореше за брица, вид зърно и за бръснене и за някакви музикални инструменти, които нямат нищо помежду си. В интерес на истината трябва да кажа, че думата има и в съвременния гръцки език, като риза, ризома, което означава коренище. Да не минаваме в такава конкретна проблематика, макар че нашата аудитория е много интелигентна и предполагам, че разбират за какво става въпрос и разбират вашата теза. Бихте отбелязали някои от сериозните постижения на конференцията? Бяха дадени цитати, които не се срещат в учебниците, които са напълно политизирани и изопачени и с тенденция за затъпяване на подрастващото поколение. Ох, това подрастващо поколение дали знаят нещо за траките? Съществува тезата, че българският народ е съставен от българи, траки и славяни. В интерес на истината, това са имена, които значат различни неща. Българи по принцип означава
няколко неща. Светлокоси означава и език, означава и народ. Аз бих искал да разбера вашето мнение за това, доколко младите разбират нещо за историята на траките. Разбират толкова, колкото са чели в учебниците по история. Дали четат даже учебниците по история? Доколкото знам, в последно време една ученичка ми спомена, че в час по история си говорят празни приказки. Да, и може би не само в час по история. Бихте ли си представили? Казвам се Васко Арнучков и работя върху праезика на човечеството. Благодаря ви. Уважаеми зрители, имаше интересни доклади. Водата като символ на пречистване, водата като подход към смъртта, водата като снемане на действеността на девойките преди сватби. Интересни неща от бита на траките, много интересни текстове. Във всеки случай имаше впечатляващи научни постижения. За съжаление, така интересният доклад според мене, който предизвика най-голям интерес, беше най-жестоко критикуван и обвинен в пълно дилетантство от страна на негови автор. А на мен ми се стори, че той извършил един научен подвиг и ако той подвиг беше извършен от някой хабилитиран наш професор, би се превърнал в световна сензация, но горкия автор на доклада беше критикуван много безмилостно. Уважаеми зрители, аз сега като малко дилетант в областта на тракологията, но сега пак като специалист в областта на етичната философия, мислих, че можеха да се направят много по-такива задълбочени релации, не само дух материя, но хаос, ред, хаоса на страста и подредеността, хармонията на разума, линии, които проследяваме по-късно в античната философия и по-цялата западна европейска култура, принципа на числата, като подреденост, истини и така нататък, но до тези релации не стигнаха нашите сектанти, траколози. Интересна конференция, 24 доклада, 4 кафе паузи, 2 катеринка обяда, 2 презентации на книги на издателства, една презентация на книга, интересна конференция, традиционна. Моля ви, до година по това време не я пропускайте. Това беше всичко.